Хора, днешното видео се прибирам от Даскало. По-късно ще дойде и Виксо. Хайде, така да бъде. Така че оставете един лайк, абонирайте се. Напишете в коментарите, искате ли още такива подобни видеа. Ако съберем 4 абоната и 4 лайка, правим клип с качване на тротинетки, с трикове на тротинетки. Ще видим като се появи и Виксо. И хора, Виксо се появи. Очаквайте шорт, как правим най-добри трикове с тротинетки. Да. По-скоро аз се прибирам от Даскало, той се прибрал вече. Да, съм се прибрал. Днес имах по-малко часове. Днес имах 7 часа през модул. Хора, това видео сега го снимаме петък към 2:30-3. Се видим като стигнем малко по-напред. Хора, забравих да кажем още нещо. Ние сме братя. Да. Хора, днес очаквайте шорт с тротинетки. С тротинетки. Или видео. Или видео. Така, казвам го пред него. Ще бъдем редовни колкото се може. Да няма хейтове в коментарите, вие не снимате, вие сте провал, вие сте какво ли не. Ще снимаме когато може. В смисъл. Аз съм 7 клас. Той е 5 клас. Ще се опитаме да сме редовни. Да. Приятели ще са малко или по-къски, или по-дълги. Ще съберем 5 абоната за една седмица. Видеята почват да стават повече и повече обработка и по-хубави. Да. Така че от вас зависи. Казвам го сега пред него, казах го и по-рано на видеото. 4 абоната и 4 лайка. Правим най-дългото видео ever в канала, в този канал. Трикове с тротинетки. Как ще ви научиме бар спинове от тротуар. И уипове. Уипове задължително. То кой не може уипте, но все пак. И ще се учим заедно на те уипове. Да. Ние ще направим такова видео. Ако правим нещо грешно, ще напишете в коментарите и ще ни поправите. Дали никой не... Давайте ни съвети. Да. Бърфин. Бърфин? Веднага. Добре. Малко не свива, защото е на слънце, но да. Днес трябва да направим... Ще си поставим едно предизвикателство. 5 липа и да се опитаме да стъпим бар спин. И ще се опитам да стъпим бар спин, когато трябваше да питам, него е паниран и затова... Да, защото аз си изкочих кръка. Да, от бар спин в въздух. Да. От скок. Така че... Очаквайте шорт как правим трикове. Или видео. Видео, да. Защото като казваш шорт се струва малко така, нали... Добре. И хора, той не знае нищо от YouTube, знае само от TikTok, защото той в канала ми нито е снимал, нито е влизал, нито нищо. Така че да. И хора, това беше край на видеото. Чао.